Получавам запитвания от цялата страна какво бихте ми препоръчали, масаж или терапия. И двете са полезни, и двете биха помогнали, но много зависи от индивидуалните ви характеристики. Тоест, ако имате някаква моментна болка, ако вчера сте били в фитнес, ако примерно нещо се е случило, което е скорошно, което е леко, да, масажа определено би бил полезен. Но ако имате нещо хронично, нещо, което ви мъчи от дълги години, някаква стара травма, някакъв проблем с рамото, с кръста, то тогава трябва да приложим нещо много детайлно, нещо много специализирано. Така че ви препоръчвам PDTR, една уникална методика, която се базира на неврологичен подход, разбиране спрямо биомеханиката, спрямо това как нервната система работи, и в рамките на 40-50 минути може да намерим уникално решение за вашия проблем. Така че не се колебайте, погледнете номера горе, звънете, направете запитване, нека да поговорим, нека да обсъдим вашата ситуация и всичко останало оставете на нас. Всичко останало е в наши ръце. Благодаря ви, живи и здрави, до скоро!